Днеска, във второто ми видео, съм решил, че ми се рисуват очи. Така че да нарисувам очи. Може да правя нещо ново с цвет полив. Така че да започваме. Ще започна с един кръг. После така отгоре. И отдолу. Ще направим линицата. Аз харесвам да я правя голяма. Така че сигурно тъмно, там където е окото. Това е нашето първо око. Да пробваме нещо по-голямо. Например, настрани. Може пак започваме с кръг. Това око може да сам да гледа. Отгоре и отдолу правим нещо като дъга. Отгоре може да сложим веждите. И пак правим едно кръгче по средата. Така може. Ако е по-малко. И така го завършваме. Сега това нещо е като скица. Днеска имаме ние като акрилни бои тук при мене. Мога да ги използвам днес в това видео. А мога да използвам на Copic фломастрите. А може и да са от графика. Изобщо да не ги отцветявам. Ще направя малко по-голямо око, да мога да го отцветя и да го направим така. Малкото бяло нещо вътре, не знам какво е името. И ето така като стане. Сега горе остава само да сложим веждата. Може да е по-тънка веждата. Не мисля, че ни е нужно да е много голяма. И искам да използвам една от боите. Може да използваме жълто. Ето така. Ето тук. Ето. И малко оранжево. Червено. И малко бяло. Може да смесиме червеното и жълтото за оранжево с малко бяло и става малко по-светъл цвят на оранжевото, като става като бежево, което може да го използваме за окото. За да стане малко по-бежевото, по-жълто, трябва да му сложим още малко. И мисля, че така става и ми харесва. Сега може ето така да сложим и долу също. Сега не знам дали го правя по правилния начин, просто така мисля, че трябва да го направя. Изобщо не мисля, че го правя правилно. Просто съм взел чашката и мацам с нея. Това е забавното.
взимам по-голяма четка, с която разнасям по-лесно самия цвят. Сега тук до мен нямам вода, за да разбъркам, което не е много хубаво за четката да я ползвам суха. После ще се твърди и няма да е хубаво това. Намерих вода, мога нея да използвам. Топвам си четката вътре и я изчиствам. Сега мога по-лесно да използвам четката, за да рисувам около окото. Сега ще видим как ще се получи. Реално трябва още малко бяло. Много жълто ми изглежда. Малко червено. Ще ми трябва за по-тъмните части, като тези. Ето така, да кажем, до тук. И сега може да вземем моливи фломастри или още бои, но с боите ми с чаша на капа много. Няма да стане хубаво. Аз ще взема жълтия, понеже сме почнали с жълто навсякъде. Почвам просто е така да правя малки чертички. Тези чертички са цветовете в очите, като са по-тъмни и по-светли. Те правят окото жълто, зелено и всякакви други цветове. Може, например, да му прибавим малко оранжево. Стане още по някакси едно слънчево око. Така. И да натисна малко повече с черния молив, защото вече ми изглежда много сиво окото. Да. Можем да нарисуваме нещо с останалата боя, като може да ето тук. Да смесим просто всичките цветове и да видим какво ще се получи. Може нещо интересно да измисля. Винаги трябва да някой, който рисува, не го е страх от боята, да рисува без да си цапа по страницата, без да го е страх. Така, вече надцапах хубаво, колкото да иска да е боята. Сега от това ми идва на ум някакси, може да стане като слънце. Не знам защо, просто така ми идва. Може да е слънце. Ой, колко много жълто сложих. Това е жълто сега. Какво ще го правя толкова много? Така. Да видим дали ще мога някакси да го изхъбя. Ето. Мисля, че добре се получи. Сега, докато чакаме да изсъхне това. Ето така само тук да довърша. Може да продължим към следващата страница, на която няма да ползвам бои. Ето така. Тази страница може да
си измислиме някои герои. Което аз, например, няма да съм рисувал. Аз не съм много добър по това да рисувам герои от главата ми без да ги гледам. Но ще се опитам. Например, може нещо така. Момичетата, като ги рисувам, са доста по-лесни. Не знам, ето така. Наистина не знам как мога да го нарисувам. Предпочитам нещо да гледам пред мене, докато рисувам. Обикновено ми е много трудно да рисувам без да гледам нещо. Но това всъщност ми се получава, не е толкова зле. Остата не се получи. Може така просто. Може ето така. Косата може да направим да е къса до тук. Един врат. Все може нещо ето така да измисля нещо ето така като рокля. Изобщо не знам какво трябва да направя това. Просто си измислям. Ето така. Мисля, че добре се получи. На мен път ми харесва. Не е лоша. Даже е хубава. Може малко да я оправя лицето. Така като взема тази пуничка и изтрия устата. И част от окото. Мога да оставя просто ето така. Не ми харесва така да оставя. Дали е така по-добре или преди това? Може... Не. Сега да изберем маркер. Може с този E95 да взема и да направим ето така. Никога не ми се получават хубаво тези, които аз ги измислям. Мисля, че е добре да си измислям герой. Така че със сигурност следващото нещо, което ще нарисувам, няма да е нещо, което аз съм измислила. Понеже не ми се получава изобщо. Може да направим жълта косата. И розови узи. Ето така. Може да е розова роклята. Ето така. Това. И това отстрани още не е изсъхнало, така че може би няма да мога да довърша върху това, защото много боя и много време ще му отнеме да изсъхне. Мога нещо да намеря и да нарисувам набързо. Не знам точно какво ми се рисува. Може би мога да нарисувам птички. Ето тук ще ги оставя вие да ги гледате. Ето това. Тук искам да го нарисувам.
Мога да започна някакси ето така, с клюмът му. Главата му после. После крилото. Ето така нагоре. Това крило много ми изглежда като крилото на пеперуда. Ето така може крачетата му да ги направя. И последното му крило отстрани, където е ето тук, от средата на първото започва. Ето така. Мога една чертичка да направя едно кръгче и после ще направя тези чертички, където са. Ето даже по-добре ми се получи от момичето, което нарисувах, което аз измислих. Мен пилето повече ми харесва. Мисля, че по-добре ми се получи от момичето. Сега може да използвам този графит или пастел, който наскоро си го взех. Не знам на коя фирма и няма да се опитам да го прочета. Ето, може вие да си я видите. Просто ето така ще направя като сянка на птичето. Ще потъмня по-тъмните части, които аз мисля, че са. Ще са със сигурност самите крила. Ето така малко. Така да ги отделя. После клюнато му може да е от ето така някакси. Главата на птичето, окото му. Е така тялото му надолу, както е. Опашката му е много интересна, как все едно на клончета има крачетата. И тялото, което ето така мога да го направя. Ето така. Другото крило, което трябва малко и то да има сянка. Ако рисувате нещо голямо, не може сянка, никъде да няма сянка. Трябва поне малко да има, колкото малко сиво иде, трябва да има нещо. Мога в следващото видео да ви покажа какво имам предвид. Ако ви харесва идеята за следващото, моля ударете палец нагоре и коментирайте отдолу под видеото. Мен ми хареса. И това със сигурност спечели за това видео, което най-много ми хареса от нещата, които рисувах. И до следващия път!